На птиците не им се налага да търсят храна сами, защото любовта на съседите към животните е голяма. Не за първи път жителите на подбалканския град спасяват диво животно. През годините са намирали мишалов, щъркел и американски бързолет, които са откарали в спасителния център за диви животни в Стара Загора. Разбрахме, че съобщавате София от преди 2 години. Бяха първо 1-2 животинки. Това беше през някъде февруари месец. Имаше сняг. А сега тая година са от преди месец, още от ноември месец. И тук са квартирантите, казаха, че имаме горе около 30, 29, 30 бройки са вели една вечер. Много интересни животни. Не знам защо са тук. Сигурно няма храна горе в Балкана. С месо знам, че се хранят и така правим опити с малки къщчета. Хвърляме ги нагоре с конци и се опитваме да ги нахраним, защото в контейнера почти не намерят нищо. Искаме да ги задържим тук при нас. Просто са интересни като обитатели, необичайни за района. И така обичаме животните и се грижим за тях, както можем. Макар че са пред очите на хората, не са много тези, които ги забелязват. Совите са нощни птици, а през деня летящите животни кротуват, сливайки се с дърветата. Забелязват се при внимателно вглеждане в клоните.